Здравейте отново, хора! Даже не знам как да започна видеото. От толкова време вече не съм снимала видеа, нали така реално лице в лице да застана с вас, дето се казва. Понеже като снимаме заедно с Тишо ми е много по-лесно така да си обикаляме, просто да ме включва в разговора и аз да ви показвам някакви неща, докато тук ми е съвсем различно. Нали, трябваше ми време да се понастроя, имайки предвид, че не съм снимала, не знам, повече от 2 месеца най-вероятно. Както забелязвате от заглавието на видеото, бременна съм. Това е една хубава новина, която искам да споделя с вас, която до някъде обяснява защо не съм се включвала толкова време в моя канал, имайки предвид, че повечето от нещата, дори да не кажа почти всичко, съм оставила на заден план, свързано с помещението, с работата по свещите, онлайн магазина и така нататък. Като цяло планирам да ги оставя за по-нататък нещата. Фокусирала съм се върху други неща. Реално в момента това, на което обръщам основно внимание, е къщата. Сега реално ни започва сезона там и общо взето с това се занимаваме, посрещане на гости, чистене, изпращане и така нататък. Аз нямам и сили, честно казано, за повече. Общо взето и видеото ще бъде така на почивки. Не знам, но дали при всички е така. Определено се изморям доста повече, най-вероятно, но все пак съм още в началото, пък не ми се мисли напред какво ще се случва. Реално в началото, аз да го споделям с вас, сега в момента съм в 15-та седмица, което ще рече 4-ти месец. Имайки предвид начина, по който, както се забелязва вече, си имам и коремче, качила съм и някакво друго килце, което е неизбежно. Но имайки предвид как ми минаха първите 3 месеца от бременността, но за това ще ви разказвам, може би в следващото или последващото видео, какви са били симптомите при мен, как съм ги преминала изобщо тези 3 месеца и така нататък. Просто ще кажа, не беше лесно. Дори се замислях в тези периоди дали ще искам да повторя това нещо, дали ще искам да имам второ дете. Но това ще го реша най-вероятно, когато родя, защото и това е другото нещо, което ме притеснява, предполагам, както всяка една жена. Вече, както разбрахте, нали съм в 4-ти месец, 15-та седмица реално и се чувствам доста по-добре. Мисля, че като по часовник, някакси така, като по календар точно беше, след като минаха първите 3 месеца. Реално от началото на 14-та седмица вече съм нов човек. Не знам, и много така съм чела и доста коментари, от доста статии и във Фейсбук съм, разбира се, в различни групи. Там също си споменават, че буквално когато приключи 3-тия месец и вече се чувства доста по-добре. Дори вече започвам да забравям какво беше. Но всичко преминава, както са казали хората, така че забравят се повечето неща. Равно това, което мога да ви споделя повече е, че бебчето наистина е желано, но до някаква степен и неочаквано. Имайки предвид, че аз имах реално здравословни проблеми, които така или иначе трябваше да ги лекувам. Както знаете, съм и с инсулинова резистентност, приемах медикаменти, минавах период на лечение и други неща, които се изискваха време. Просто да се излекуват и тогава вече да започнем да правим опити за бебе. Плюс това имахме и други неща, нали, колкото и нелепо да звучи на някои хора от вас, но примерно с къщата и финансово, нали, не се чувствахме сигурни и готови да направим тази крачка. Просто си изчакахме това време, което да мине и реално опитите започнахме, реално когато вече можехме да правим опити, беше от началото на годината, да речем от януари месец. Бебчето се случи определено доста бързо и не изненада. Аз съвсем не очаквах. Случило се някъде към средата, края на февруари. Тоест след по-малко от 2 месеца опити, реално. И то силно казано опити, но да. Периоди, в които вече можех да проследявам и знаех за кога ми е овулацията. Допреди това, нали, не съм следяла такива неща. Но да речем, че по този начин горе-долу се случиха нещата и то доста бързо, нали, неочаквано за нас. Както знаете, аз напуснах работа януари месец, че дори и края на януари. До края на януари някъде бях. И февруари месец вече цикъла ми закъсня. Даже дори май и януари ми закъсня. Или не? Не знам. Не, по-скоро февруари ми закъсня цикъла. Януари си беше всичко наред. И февруари ми закъсня. Мина целия февруари. Март дойде
И аз вече си мислех, че това се дължи заради това, че съм напуснала работа, нали, все пак имаш някакъв стрес, започваш нещо ново, вече, нали, както мислехме за онлайн магазина, за всички тези неща, покупки постоянно, парите, нали, ги разпределяш, не стигат, колкото и да ги разпределяш, все няма и няма. Достатъчно за това, което искаш да направиш. Други неща имахме пак. Имахме си стрес и напрежение си имаше в мен определено. И по-скоро си мислех, че заради това нещо най-вече ми закъснява цикъла. Но започва но след като мина вече март месец, аз рано разбрах в 7 седмица, тогава направих теста за бременност на Великден. Това западаше точно на Великден. Бяхме си вкъщи и реших, че трябва да го направя, защото наистина се чувствах много зле. Въобще по никакъв начин не го свързвах с бременност, нали, изобщо не съм очаквала, че толкова рано и бързо ще се случи. По никакъв начин не ми е минала през главата бременността. Какви ли не други неща, но само не е бременност, естествено. Ние тогава бяхме ходили на почивка в Велинград. И там, нали, знаете, спа, басейн и сауна. Аз в сауна мога да изкарам цял ден, ви казвам. Излизам за 10 минути, някъде на по-хладно на басейн, пак влизам, мога да съм наистина цял ден. Там в сауните аз не издържах повече от 10 минути. Ако реално, мисля, че нормалното беше 20 минути, нали, там часовничето, което си обръщаш, аз половината едва ми стревах и то, нали, съм ходила на 2-3 сауни, да речем, за деня и не можех да търпя изобщо. В басейнчето иначе ми беше добре, нали, там нямах проблеми. Но сауната и това беше нещо, което наистина много почна да ме притеснява, да ме затормозява, нали, психически, да се чудя какво се случва с мен. И ходим на разходка, аз изморявам, не мога да вървя от нищото, много неща не ми седат, абсолютно никакъв апетит, става ми зле. Наистина се чувствах като парцал и започвах да се притеснявам, че съм болна от нещо. Имайки предвид, че си бях правила изследвания силно 2-3 седмици преди това, то е почти пълна кръвна картина. За инсулина там си бях правила. Много неща изследвам. Всеки път, когато ходя на ендокринолог, ми дава огромен списък за изследване. Там нищо не показва, нищо различно от това, което по принцип очаквахме. Нали, там с инсулина стойностите, но всичко останало беше наред. Нали, никакви отклонения. И започнах да се притеснявам. И аз казвам вече на Тишо, нали, че трябва да направя някакъв по-сериозен преглед. Дори си мислех за ядрено-магнитен резонанс да направим, защото нещо наистина не съм аз. Просто се усещам, не се чувствам като болна. Нали, както знаете, нещо за настинка, вирус, нещо да ви има. Просто се чувстваш като пълен парцал се чувствах наистина. Първите, не знам, седмици, може би 2 седмици се чувствах така толкова зле. Та почивка в Велинград ми беше много ужасна, напълно. Въобще не можах да я почувствам като почивка. Тишо и той ми се изнервеше, защото отиваме на почивка. Аз никъде не искам да мръдна, то ми се спи по цял ден. Не можех да стана от леглото. В колата се чувствах зле, ми се гадеше. Но, нали ви казвам, нито на него, нито на мен минава през акъла, че може да съм бременна по никакъв начин. И вече, нали ви казвам, че започвам да си мисля, че съм нещо много болна и решавам да започна вече да изключвам това нещо, защото естествено пише си с чата какво може да ми има, защо съм така, нали, какви може да са симптомите, какво може да значат по-скоро симптомите ми, които имам. И той ми казва, ако изключим бременност, може да бъде това и това, нали, са сериозни неща. И аз пак не се замислям. После пак го питам и пак вече 2-3 пъти ми нахвърля, нали, ако изключим бременност, ако изключим, че сте бременна. И вече, нали, точно даже на Великден беше. И нашите са вкъщи, майка ми, баща ми, нали, ние живеем там. И сега не мога да им кажа на тях, нали, къде отивам, а пак те също започнаха да се притесняват, защото виждат, че ние се събираме да обядваме, да вечеряме, аз не мога да ям. И се чувствам много зле, от всяко нещо ми пречи, нали, нашите пушат цигари, дори само това, ние естествено сме на отворено, то вече тогава беше топло, нали, на двора имаме едно като барбекю. И там само това миризмата, която сме на огромна маса и едно отворено, и самите цигари, не мога да ги дишам, отвратително ми е. Нали, аз съм и не пушач, но допреди не ми е правило такова впечатление. Нали, дори сме стояли на затворено да пушат около мен и пак не ми е чак толкова зле. А така се чувствах ужасно. Много от нещата не можех да
да ям, да пия. И викам, ще отида да си направя, ще отида да купя един тест за бременност, нали, с тишо как да го изиграм, да отидем до аптеката някакси, без да казваме на нашите защо, защото те си притесняват вече и те ще чуеха на какъв лекар да ме пращат, какво се случва. Та отидохме, взехме един тест и реално аз отивам в банята да го правя, той ти ще се притеснява вече, макар че нали, пак не си го мислим, че сме бремени. Аз изобщо пак просто искам да го изключа, за да знам, че като отида на лекар ще му кажа нали, така и така, това и това ми се случва. Та правя си аз теста сама в банята, ти ще ме чака в хола и си аз си чакам и резултата вътре, нали, не излизам естествено. И виждам нали, 2 чертички. Това такъв шок не съм изпитвала, макар че ви казвам, че ние правим опити, но абсолютно по никакъв начин не съм си мисля, че се случи толкова бързо. И просто не знаех как да реагирам. Естествено, разплаках се, бях шокирана, стресната, притеснена. Всичките мисли, които може да ви минат през главата, минаха и през моята, естествено. Както хубави и така и притеснителни. Какво ще правя, нали, какво ще се случва, сега как ще го гледам това дете. И започнах и да се радвам. И първото нещо, което беше, просто излезах и дадох теста за бременност на Тишо и казах, няма да умирам. Поне това. Точно взето така разбра. Естествено, той много се зарадва. И това беше историята на начина, по който разбрах, че съм бременна. Там нататък вече нещата се случиха по много по-различен начин. Определено трябваше доста време да го осъзная, че съм бременна, че вътре има човече. Нали, реално аз дори не се опитвах и чак толкова да се зарадвам, защото, знаете, първите 3 месеца са си рискови. Откъде и да го погледнете, дори да не съм имала проблеми, свързани с мен или с бебето, винаги всичко може да се случи първите 3 месеца. Така че не исках да си влагам излишни надежди, както и като сме правили опити във времето. За бебе по същия начин, нали, не съм искала да го мисля, че на всяка цена и трябва да се случи, имайки предвид нали, точно това, че исках психически да се запазя и да не ми влияе по такъв начин. И така, общо взето, с историята с разказа как разбрах. Естествено, първите хора, на които казах, бяха нашите, защото, нали ви казвам, те също доста се бяха притеснили. Какво ми се случва? Нали, вече се мислеше на какви лекари ще хода, какво ще правя, защото те също не са го мислили, не са го очаквали. Те и не знаят, нали, че правим опити. И трябваше, нали, първите хора на тях да им кажа, не съм чакала за повече време да мине, за да ги успокоя и естествено и да ги зарадвам, защото нали, живея с тях. Баща ми в Германия през по-голямата част от времето, но първо живея с майка ми, няма как да го грея толкова време. И така се наложи да разберат по-набързо. Беше ми притеснено да им кажа в интерес на истината, защото нали ви казвам, те пък знам, че ще го приемат много по-сериозно, ако нали, не дай си Боже нещо се случи с бебето още в началото. Но просто нямаше вариант, в който да не разберат и да не им кажем още от самото начало. Но за всички останали приятели, роднини, изчакахме да минат 3 месеца, за да сме сигурни да минат едни определени прегледи. Аз правих пренатален тест и феталната морфология, като излезнаха, тогава вече можех да се почувствам по-сигурна и по-спокойна, нали, че всичко е наред и да мога вече спокойно да си споделям и на останалите хора, защото, знаете, аз не знам вие как го приемате, но ще ми бъде по-гадно, ако хората знаят и нещо се случи нали, по време на бременността. Така че предпочитах да си го запазя, да ми е по-спокойно и по-сигурно и на мен. Ако нещо, не искам и хората да го изживят така, както би го изживяла аз. Нали. Но вече не мисля така по такъв начин, нали, черногледо. Спокойна съм, лекарите също ме успокоиха. Жената, при която се проследявам, докторката е изключително мила. Всеки път ме успокоява, ако имам някакви въпроси, ако нещо имам някакви притеснения, свързани с бременността. И си го карам спокойно вече. Реално в следващото видео ще ви разказвам как общо взето какви бяха симптомите при мен за 3-я месец, за първите 3 месеца, на какви прегледи съм ходила, на какви тестове съм правила, къде съм ги правила. За раждане, честно казвам, също не съм мислила, но все си казвам, че има време и имам си някакви варианти, които ми завъртят в главата. Едното естествено при моята лекарка, където ме проследява и в болницата, в която работи тя. Но не мога да кажа, че съм убедена на 100%, така че все си казвам, че има време, така че ще видим. И това общо взето, както ви казах, за
Нещата, свързани с онлайн магазина, за момента всичко съм оставила на заден план. Първо, защото не сме правили фирма за тук за онлайн магазина и решихме и да задържим така. Не смятам, че ще мога да смогвам с тези неща да ги правя. Не си заслужава да отваряме фирма за няколко месеца и след това просто да спре да работи. Не знам как ще съм после, как ще се оправям и с бебе, и с тези неща. Нали? Все пак си ръчна изработка, не е просто нещо, което идва от Турция и само го прехвърлям по кутия и го препродавам. Всяко нещо си изисква време, усилия и смятам, че имам други приоритети за момента, честно казано. С къщата ми е предостатъчно, че се занимаваме. Имаме си градинка зеленчукова, с която също ни отнема доста голяма част от времето, от ежедневието. И за момента задържаме. Плюс това има неща, които ме притесняват да мога да ги правя. Естествено, лепилата за скандинавския мъх, може би с маски, но не знам дали бих рискувала, честно казано. Епоксидна смола за бижутата. Абсурд! Това не бих и помислила да го правя. А за картините за скандинавския мъх, освен лепилата за самия мъх, има и други лепила, които са, да речем, за камъчета, за дървета, разни такива клончета и такива неща, които са още по-силни, дори това лепило, което е за самия мъх. Възнамерявам да не правя такива неща или поне не на този етап, не знам. Свещите, имам огромен проблем с ароматите. Направо ви казвам, чувствам се като ловджийско куче. Още от самото начало, тук в помещението бях направила няколко свещи, които просто си отлежаваха така без капак, трябваше да им просто да ги дооправя. Там малко ги минавам с сешуара, където имам малко балончета и махна фитилите. Въобще не съм се занимавала така. Ми действат ароматите, че директно всичко събрах по шкафчета и нищо не съм пипала. Не знам дали ще мога да се занимавам с свещи, честно казвам, най-вече заради самите аромати. В момента все още ми пречат ароматите. Навсякъде усещам ароматизатори, парфюмите на хората, лоши миризми, не само хубави, макар че за мен и хубавите пак не са хубави, защото са ми прекалено силни и надрапчиви. Тъй това отпада. Единственото, с което остава да се занимавам до момента, е къщата за гости и смятам да започна да ви записвам видеа. Поне едно в седмицата смятам, че мога да си позволя да записвам и да качвам. Така че това ще бъде от мен за тази седмица. Надявам се да са ви интересни такъв тип видеа. Съжалявам, че така се получава и това, с което започнах рано канала, идеята за самия онлайн бизнес и нещата хендмейд, които смятах да правя. Да изработвам ръчно, нали? Отпадат за момента, просто стават във времето напред, нали? Естествено помещението си ми остава, аз ще си идвам тук, ще си го поддържам, имаме си... То в момента ми е малко като складово помещение, защото всичките неща са ми тук реално погледнато. И въпрос на време, ако всичко да е наред, живи и здрави, нали, с детенцето, нали, в последствие ще започна. Малко по малко ще започна да си ги правя нещата. Реално вече имам базата, имам повечето неща, имам мястото, желанието и всичко, просто в последствие да видя дали ще успея да ги направя така и с времето да мога да се вписвам. Но за сега ще трябва да се задоволите с бебешки видеа и блогове, такъв тип. Нали, сега в момента не ходим кой знае колко на различни места и разходки, някакви. Нещо, което да заслужава да ви снимам общо взето. Нали, иначе ходим на някакви къси, кратки разходки, но ще ви показвам основно бебешки неща. Какво вече съм купила реално, защото не съм суеверна. Поне така смятам. И но започнах да купувам неща, честно казано. И искам да си ги отмятам едно по едно. Та ще има и такова видео. Ще ви качвам и такива видеа. Ако има нещо интересно, което искате да знаете повече за мен, за бременността като цяло, за неща, които искате да качвам в последствие, нали, може да ми пишете винаги. Това е от мен за сега и ще се видим следващата седмица. Чао и до скоро!